Скъпи студенти, господин народен представител господин Нунев, госпожа Светлана Ангелова, народен представител, и господата областни управители, благодаря ви, че отделихте време и днес дойдохте на среща дискусия за младите активно, организирана от Младежки глас, Младежко НПО, заедно с спортен клуб по триатлон Делян Русе и благодарение на съдействието на домакините от Висшето училище по агробизнес и развитие. Позволете ми да дам думата на господин Пламен Нунев, народен представител, 19 МИР район. Господин Нунев, ако обичате, заповядайте. Добър ден на всички. Първо искам да приемете моите поздравления, поздравленията на моята колежка Светлана Ангелова, която ще бъде участник в дискусията, или по-простичко може да го наречем разговора за темата за младите активно. Да адмирираме организаторите от Младежки глас, от спортен клуб по триатлон Делян и домакините от Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, русенския филиал, за предоставената възможност това мероприятие първо по рода си да се случи тук. Аз се надявам, че това мероприятие ще повлече крак и в други учебни заведения, да бъдат проведени такива срещи, дискусии, защото темата за здравето на младите хора е от първостепенно значение за всички нас, тъй като младите хора са градежа на обществото, а от друга гледна точка те трябва да бъдат един пример като цяло на поколенията с натрупаните знания, които имат като студенти по време на процеса на обучение. За съжаление, статистиката 2011 година и назад, като върнем във времето, за здравето на хората не е никак добра. Затова такъв активен подход за набелязване и решаване на проблемите е изключително важен и може да намери чрез различните мерки, които ще проистекат от дискусията, за едни така постепенни решения. Защото всички ние сме свидетели на едно обездвижване, на едно затлъстяване, на диабет сред младите хора. Последните изследвания на учените по захарен диабет показват, че много млади хора има болни от диабет. А обездвижването е една от причините за това. Днешният динамичен живот на времето ви натоварва вас изключително много. Много задачи, много ангажименти, много задължения. В края на всеки работен ден вие се прибирате уморени от обучение, оттечени в някои аспекти, психически изтощени от занятията, от упражненията. Тук може да отворим една скоба и да кажем, че една част от вас, аз така мисля, се издържат сами и ходят да работят. По време на следването има такава практика и в такъв смисъл натрупването на умората е още по-голямо. В личен аспект мога да кажа няколко думи. Ако човек отделя време, мъничко, аз се опитвам да го правя това, за плуване, за малко тенис, в зимния период, когато има възможност да упражнявам малко зимни спортове. Например, аз 8 дена съм карал ски писалки, всеки ден по 14 км. Аз съм на 56 години. На пистата, която беше тази писта за ски бягане, имаше около 30 човека.
които бягаха едни по-малко, други средни. Нямаше човек, нали, който да пробяга повече разстояние от мен. Аз в момента, благодарение на, макар и за кратко време, на този спорт, който упражних в рамките на една седмица, сега се чувствам изключително зареден, подготвен и активиран за много работа. И смятам, че всеки от вас ще има изключителна полза, ако направи тази крачка, да намира мъничко време, най-малкото за фитнес. Така аз направих един преглед на залата и видях тук хора с наднорменно тегло, но за да поддържате здраве, от по-възрастните от гостите има такива, но на тях можем да им простим. Така че трябва да направите тази крачка. Трябва да намирате време за движението. Защото, разберете, дава тонус. Една част от това съм убеден, че правя това. Друга част, благодарение на неправилна организация за мероприятията през деня, благодарение, че малко ги домързява, все още са така малко криволичат. Но аз апелирам, вие всички, които участвате в тази среща, да бъдете проводници на това днешно събитие за младите активно, за да може да накараме повече хора да спортуват, макар и малко време в деня, за да се чувстват бодри, за да се чувстват жизненоспособни, за да се чувстват работоспособни и активни при изпълнение на всяка вид дейности, особено при вас в обучителния процес. Мисля, че голяма част от вас, може би всички сте свидетели на усилията, които държавата в лицето на областна администрация, в лицето на правителството, общината, в лицето на целия кметски екип, полага изключително грижи за развитието на спортната инфраструктура. Това, което се започна още от началото. Двете така мащабни спортни площадки, които се откриха с изкуствена трева в района на квартал Дружба. Това, което е лекоатлетическата писта, която се откри преди няколко месеца лично от премиера, ще даде възможност на изключително много хора от нашия град при определен режим, при определен график, който тук присъства и директора на спортни имоти, ще могат да ползват това съоръжение. А и месец май, 12 и 13 май, ще дадем началото на първия международен турнир по лека атлетика „Младост“. Турнир, който в далечното минало много лекоатлетически звезди започнаха кариерата си от него. Много ще бъдат инвестициите в спортната инфраструктура. Предстои довършването на голямата спортна зала. Предстои след месец и половина, просто времето ни позволява, първа копка на малка спортна зала в училището по европейски езици, която ще даде възможност за използването и за 9 вида спорт. Предстои изграждането на малка спортна зала по стрелба с лък и прилежащи около нея спортни съоръжения. Предстои до изграждането на стадион Дунав, който е база на футболния отбор Дунав 2010. Предстои реновация на градския стадион. Така че паралелно с откриването на този международен турнир, ние ще трябва да направим така, да открием и реновацията на градския стадион. И завършвайки, искам да кажа да се възползвате от съветите, които ще ви дадат и моята колежка Светлана Ангелова,
от съветите на доктор Лазаров, който е така специалист по, мога да кажа, спортна медицина. И съветите на всички хора, които ще участват в днешната дискусия. Аз ви благодаря, че сте тук и още един път съм убеден, че ви ще бъдете проводник на здравия дух в младите хора. Благодаря ви. Пожелавам успех на мероприятието. Благодарим на господин Нунев. Ще помоля сега да заповяда и господин Стефко Бурджиев, областен управител на област Русе. Уважаеми господин Нунев, уважаема госпожо Ангелова, уважаеми господа заместник областни управители, уважаеми организатори на днешната дискусия, уважаеми участници в нея, скъпи студенти и преподаватели. За мен е огромно удоволствие да участвам в днешната дискусия, свързана с здравословното хранене и спорта. Позволете ми на първо място да поздравя организаторите и инициаторите на срещата, както и да им благодаря за избора на тази актуална и наболяла тема в нашето общество. Надявам се, че подобен тип инициативи ще потикнат младите хора да помислят по-сериозно за своето здраве. От свое име и от името на областната администрация в Русе изразявам съпричастността си към всякакви предстоящи инициативи, които биха помогнали на българските младежи да осъзнаят нуждата от здравословен начин на живот. Излишно е да казвам, че заседналият начин на живот и нездравословното хранене са бич за съвременното ни, макар и европейско общество, а негативните тенденции все повече хора да не обръщат внимание на здравето си е неоспорим факт. Всички ние знаем, че младите хора са нашето бъдеще и е съвсем естествено основен държавен приоритет да бъде борбата с нарастващата липса на активност сред младежите, както и негативните последствия от нездравословното хранене. И все пак считам, че ключът към правилното физическо израстване и здравословното развитие на младежите и на децата е именно в тяхното собствено самосъзнание, култура и желание за здравословен начин на живот. Желая успех на дискусията. Благодарим на господин Бурджиев и на неговите заместници. Уважаеми приятели, с няколко думи ще ви запозная как ще премине днескашната среща. Предвидели сме, аз и моя колега Сибил Бойчев, като представители на Младежки глас, да ви запознаем с няколко изречения какво представлява нашето младежко НПО и защо е толкова важно днес вие да сте тук и да обърнем внимание на нашия, така да го нарека, здравословен начин на живот и нашата дейност полезна дейност в обществото. Също така госпожа Светлана Ангелова, която е народен представител и заместник-председател на Комисията по труда и социална политика в Народното събрание, ще изнесе един кратък и много интересен панел на тук присъстващите относно мерките, всички други полезни неща, които държавата предприема в тази насока за нашия здравословен начин на живот. Ще има възможността да се запознаете с дейността на спортния клуб по триатлон Деляно Русе, които също са едни от инициаторите на тази инициатива днес. Ще дадем думата на доктор Свилен Лазаров, дългогодишен специалист по спортна медицина в град Русе. За жалост, предвидената госпожа Анелия Нунева, една от най-известните наши лекоатлетки, както знаете, има ангажименти, няма да може да присъства, но имаме и нейната подкрепа за бъдеще. И ще приключим с представител на община Русе в лицето на господин Веско Богданов. Ще имате възможността, разбира се, да зададете и въпроси. При мен ще дойде колегата Сибил Бойчев, който е заместник-председател на Младежки глас Русе. Нашето НПО стартира от 2007 година в град Бургас. С течение на времето
почти във всяка една област вече имаме клонове, а от миналата седмица вече официално с решение на районния съд на град Русе сме официално клон на Младежки глас. Нашата цел, нашето желание е най-вече да развиваме потенциала на младите хора. Ние сме неправителствена организация с обществено полезно действие. Опитваме се да обхванем широк кръг от младите хора и техните интереси, техните проблеми. Събираме се един път или два пъти месечно, има ни почти във всяка социална мрежа. Имаме няколко дейности на територията на област Русе, които обхващат различни сфери. Колегата ще ви запознае накратко с едно-две изречения какво сме направили до момента и какво желаем да се случи. И на всеки един от вас, който му е интересно дейността на нашото НПО, винаги може да заповяда, било то като гост, било то да почерпи информация от медиите, от социалните мрежи с нашата дейност. И си било заповяда. Добър ден, изключително се радвам, че дойдохте на това мероприятие днес. Накратко ще ви запозная с дейността ни. До момента стартирахме с едно обучение по английски език за деца в неравностойно положение. Също така имаме и две инициативи на национално ниво. Едната е Прочети и предай, като тя стартира в регионална библиотека Любен Каравелов, град Русе. Също така и в Народното читалище в Мартен. Отскоро Монтана се включи, съответно и другите градове, където имаме структура, ще се включат и те към инициативата. Самата инициатива представлява отворена гражданска библиотека с елементи на буккросинг, като има за цел да насърчи четенето. Втората ни инициатива на национално ниво е веб проект. Това е изготвяне на безплатни сайтове чрез безплатни платформи за организации и структури с нестопанска цел. Това са музеи, библиотеки и така нататък. Работим активно с регионална библиотека Любен Каравелов в Русе и през месец февруари ще проведем едно обучение по тази инициатива, което ще е напълно безплатно, което ще има за цел да обучи повече младежи, които да участват в тази инициатива с изготвяне на сайтове. До момента, освен библиотеката в Русе, по тази инициатива са участвали Регионален исторически музей в Монтана, където те максимално се възползваха от всички възможни платформи, които ги има заложени. Русинския университет Ангел Кънчев също, относно анкета Възраждане 1762, от тяхната патриотична инициатива Възраждане 1762. И общо взето планираме да продължаваме да развиваме подобни дейности. Ние също така имаме и клубове по интереси и сега ни предстои учредяването на нови клубове по интереси и разрастване на структурата. Благодаря ви за вниманието. Ще помоля госпожа Светлана Ангелова да заповяда. Здравейте и от мен. Аз също се присъединявам към казаното от моя колега Пламен Нунев и областният управител Стефко Буржиев и приветствам организаторите за избора на тази изключително важна тема, тъй като проблема с здравословният начин на живот, с здравословното хранене, с спорта на подрастващите стои на дневен ред не само в България, но и в всички европейски държави. Здравословното хранене най-общо означава да се доставят на организма необходимите количества хранителни вещества, в това число витамини, минерали и фибри. Нездравословното хранене и нездравословните храни са тези, които съдържат много мазнини и захари. Всички знаем, че още от малки, още от детската градина и по-късно и в училище трябва да се храним с храни, които са с богато съдържание на витамини и минерали, които спомагат за растежа на организма. Начинът, по който се хранят децата и след това учениците, и както и младежите, днес буди тревога. Европа е изправена пред епидемия от затлъскяване. Половината от възрастното население и едно от всеки 5 деца в Европа са с наднормено тегло.
В България данните са, че 20% от децата до 18 годишна възраст са с свръхтегло. Много изследвания доказват, че навиците за здравословно хранене и здравословен начин на живот се придобиват в най-ранна детска възраст и че възрастните са склонни да ги възприемат през целия си живот. Наднорменото тегло в резултат на нездравословен начин на живот в детска възраст е предпоставка за здравни проблеми като диабет, високо кръвно налягане и риск от затлъстяване. В тази насока една от важните задачи, които се е поставило и правителството, и Министерството на образованието и младежта, както Министерството на здравеопазването, Министерството на социалната политика през този период на управление на политическа партия ГЕРБ е въвеждането на промени в законодателството, в законовите и подзаконовите нормативни актове, които са свързани с здравословното хранене, с спорта на подрастващите. Грижата за младите хора е най-важната национална кауза, за да осигурим европейско развитие на България. В изпълнение на Закона за младежта, Министерски съвет внесе и в Народното събрание през изминалата седмица Национална стратегия за младежта с цел гарантиране на устойчивост на националните политики за младежта. Един от разделите в тази Национална стратегия за младежта, която е с период на действие 2012-2020 година, е здравословен начин на живот. В последните няколко години се наблюдават тревожни тенденции, въпреки че за множество млади хора здравословният начин на живот, правилно хранене, спорт и други се превръща в ценност. Съществуващата система на здравно образование ни води в достатъчна степен до формиране на умения за справяне с житейските проблеми и до промяна на поведението за здравословен начин на живот на младите хора. През последното време нарастват потребностите от развитието на по-задълбочени знания в областта на здравословните храни, които трябва да употребяват подрастващите. Също така в Националната стратегия е изнесена статистика, че нараства процента на младите хора, които употребяват алкохол. През 2011 година 38,7% от младите хора са на възраст между 15 и 29 години, които употребяват алкохол. През 2011 година употребата на цигарите се увеличила с 9,6% спрямо 2009 година. Най-чувствително увеличението на потреблението на цигари във възрастовата група между 15 и 17 години. И в контекста на това искам да направя едно отклонение, че ние от политическа партия ГЕРБ изключително се гордеем с законопроекта, който приехме през миналата година, именно с забрана на тютюнопушенето на обществени места. Това е едно от постижението на това правителство, въпреки че през последните месеци виждате, че има и много съпротиви във връзка с тази забрана. Също така, като статистика в тази национална стратегия е изнесено, че се увеличава и делът на младите хора, употребяващи наркотици и психотропни вещества, както и че се затвърждава тенденцията, че след напускане на училището голяма част от младите хора практически скъсват със спорта и грижите за поддържане на добра форма. Близо половината от младите, т.е. 45% в рамките на една година не са спортували. За съжаление, тези изнесени данни в Националната стратегия за младежта 2012-2020 година са тревожни. Затова в същата стратегия са начертани стратегически оперативни цели за здравословен начин на живот на младите хора. Като основната оперативна цел е превенция на факторите, създаващи риск за здравето на младите хора. Насърчаване и подпомагане на сътрудничество между
младите хора, здравните специалисти, младежките спортни организации за утвърждаване на здравословен начин на живот сред младите хора, осигуряване на ефективно прилагане сред младите хора на насоките на Европейския съюз за физическа дейност, особено сред младите с увреждания. Също така друга основна цел, която си набеляза тази стратегия, е повишаване на сексуалната култура на младите хора. Разработване и разпространение на здравна информация, съобразена с нуждите на младите хора, чрез мобилизиране на младежките информационни мрежи. Насърчаване на физическата активност и спорта сред младите хора е следващата оперативна цел, която е залегната в Националната стратегия на младежта, а именно чрез създаване на възможности за обучение на младите хора по въпросите на здравето, спорта и физическата активност, реализиране на програми за стимулиране на детския и младежки спорт и туризъм, както и мотивационни информационни кампании за повишаване на спортната култура на младите хора. В резултат на тези набелязани задачи в тази национална стратегия за младежта за периода 2012-2020 година се очакват следните резултати да бъдат постигнати, а именно повишаване на броя на младите хора, практикуващи спортни дейности, повишаване нивото на информираност и придобити умения и знания за здравословен начин на живот, повишаване на активната гражданска позиция и включване на младите хора в дейности по превенция на зависимостите. Тази национална стратегия, както в началото казах, е входирана в Народното събрание миналата седмица. Предстои да бъде гледана през тази седмица на заседание на Комисията по образование, младежта и спорта, Комисията по труда и социална политика, Здравната комисия, Регионалната комисия и до края на месец февруари ще бъде приета от 41-во Народно събрание. Благодаря ви. Спортен клуб Триатлон Даляновци. Сега ще ви разкажа малко научна история. Клубният клуб, тъй като там започваме, Даляновци е създаден през 2007 година и е един от малкото клубове, работещи с деца от 3-годишна възраст. Занимаваме се и с деца с физически проблеми и увреждания, тъй като плуването е лечение и превенция за много заболявания. За 5 години работа подготвихме деца, с които излизаме на републикански градски състезания от спортния календар на Плувната федерация. За да обхванем повече спортове, което дава по-широко физическо развитие и за да привлечем повече деца, през 2010 година създадохме спортен клуб Триатлон Даляновци. Триатлонът включва 3 спорта – плуване, от леката атлетика, бягане и колоездене. За подготовката на състезателите в този труден спорт работят специалисти от 3 спорта – плуване, лека атлетика и колоездене. Започнахме работа с деца в неравностойно положение, за което нашите треньори и инструктори работят на доброволчески начала. От същата година имаме участие в спортно състезателния календар на Федерацията по триатлон Русе. През юли 2012 година клубът Триатлон Даляновци беше домакин на държавно първенство с международно участие, което се проведе в лесопарк Николово. За организацията му взе дневно участие община Русе, дирекция спортни имоти и студентско общежитие и столови. Благодарим. За краткия си състезателен стаж имаме достигнато 7, 6, 5 място в различните възрастови групи на триатлона. На 30 септември 2012 година клубът бе поканен на републиканското първенство по дуатлон в Букурещ, Румъния, където наш състезател Велизар Велизаров на 13 години стана републикански шампион за възрастта си в Румъния. Присъства в залата, може да го видите.
През тези години клуба се развива благодарение на активната позиция на треньори. Да се повторя с казването до тук. Искам да ви кажа, че за жалост нашите наблюдения като треньори, като спортни лекари и като диетолози, съжалявам, че наистина не присъства диетолога, който работим съвместно с него, че младите започнаха да прекарват времето си пред телевизора, компютрите и повечето в заведенията. Тенденцията на заседналия живот, натоварващото и трайно се настанява и в физическото натоварване. Младите хора все по-често не желаят да спортуват в свободното си време. В крайна сметка, ниската физическа култура, консумацията на така наречената вредна храна, тютюнопушенето и алкохола повишава риска към затлъстяването и, както спомена доктор Свилен Лазаров, води до други по-дълбоки болести. Проекта Отслабвай здравословно, който създадохме съвместно с колежката Миглена, извинява се много, че се притеснявам, Миглена Ангелова, също така с доктор Свилен Лазаров, включва плуване, лека атлетика, което казахме, че в леката атлетика е бягането и колоезденето. Също така включваме спортна гимнастика, включваме и водна аеробика. Отслабвай здравословно, по принцип проекта за първи път го направихме в октомври месец, започнахме го. Нямаме все още достатъчно гласност, но се надявам, че занапред ще обхване доста млади хора и желаещи, които искат наистина да участват в този проект. Госпожо Ангелова, господин областен управител, господа заместници, спортни деятели, гости, студенти. Аз бях поканен по-скоро като гост на тая среща и затова няма да мога да говоря много дълго, понеже не съм подготвен, както забелязвате, но като преки наблюдения мога да бъда много полезен за дискусията, която се провежда в момента. Нещата, които искам да допълня, до голяма степен господин Нунев представи. Трябва да кажем няколко думи за спортната база. Това е наистина така. Много се прави в момента от общината и със съдействието на правителството и Министерството на спорта по реновиране и обновяване на спортната база и създаването на нови спортни обекти и площадки с цел задоволяване на необходимостта на русинските младежи от спортни занимания. Наистина се изградиха някои нови обекти, предстои да се изградят тия, които господин Нунев посочи. За съжаление, следващия ход е, който също зависи от нас, е тия спортни обекти да бъдат максимално рационално използвани.